искам да ви покажа нещо. Камерата ми е доста мъглява. Сега ще се опитам да я поизбърша. В роклята ми тя е памучна. Май е малко по-добре. Бързам да ви кажа нещо. Приготвям тук почвата, защото за първи път ще пикирам расът от пипер. И да ви кажа какво сторих. Първо насипах в тези кофички пръст и сложих вътре вода и се опитах да разбъркам сухата пръст вода тук. Богу, много е трудно. Така разбрах, че трябва да направя друго. Да приготвя цялата пръст да е влажна, ето като тази тук, и тогава тази влажна пръст да я сложа в кофичката. Години наред съм гледала видеа и съм чела как се прави расът и как се пикира. Да не говорим, че съм расла с баба, която правеше перфектния расът на този свят, но просто не съм пипала нищо. Била съм малка и само съм гледала. И сега, преди да ми дадете 1000 съвета, да ви кажа, че аз съм решена да си направя грешките. Това съветвам и родителите. Оставете децата да направят своите грешки, иначе нищо няма да научат. Докато ги предпазваме и ги караме само да учат, да четат как да стават нещата, без да ги пипат, няма да се научат. Нека да съсипят своя расът. Един път, два пъти, ако трябва, обаче само единствено така ще се научат от грешките си.